Днес ще правя кератиново трайно изправяне на тази екстремно дълга коса и искам да отговоря на най-често задаваните въпроси относно тази процедура. Може ли да се направи в домашни условия? Терапията се прави много лесно, ако си фризьор, но в никакъв случай не си я правете у вас, защото може да останете без коса. Аз използвам продуктите на Алфа в Милано и често съм чувала изказвания от сорта, че тази марка за нищо не става и кератина гори коси, но това е нормално. Всеки си хвали неговите си продукти. И тук идва въпроса: вредно ли е трайното изправяне за вашата коса? Естествено, че да, вредно е тогава, когато не се прави правилно. И какво значи неправилно? Ами примерно сега да изправя цялата коса на момичето на 230 градуса и да мина всеки кичур колкото си пъти преценя, ако го направя, тая коса ще я пишеме бегала, но в случая тази дама има естествена небоядисвана коса, на такъв тип коса. Всеки един кичур се минава от 10 до 15 пъти на 190 градуса, в случая косата е потънка и изправям всеки кичур по 10 пъти. С какво е полезна тази процедура? Ще отговоря на този въпрос с моят личен опит. Аз съм си правила 2 пъти трайно изправене. При мен косата спря да цъфти, започна да расте с ненормални темпове, придоби неестествен блясък и мекота. Когато е направена правилно, терапията лекува. От всички въпроси до сега, най-задаваният е колко струва процедурата и колко време издържа тя. Но преди да отговоря на последните 2 въпроса, искам да си припомним как изглеждаше косата преди, а така изглежда тя сега, просто разкошна, идеално загладена, с разкошен блясък и мекота. Само Господ знае колко време ще трае ефекта при тази мацка, но колко струва процедурата на толкова дълга коса. В моят онлайн магазин ще откриете ценоразписа, да видим кой ще познае, с колко пари съм удрала тази госпожица.